Ето го, нашето видео. Днеска сме първи клас, а на Деспина. 22-ри. Ем, къде са твоите книги, да ми купи тези книги за нашето клас? А, добре. Трябва да учите с Теана. Тетрадките, да, тетрадки. Браво, добре, че си спомня, сега ще ги взема, ще ги сложа. В чанта, но прибити. Коя е чантата? Къде е чантата? Приготви си чантата? Давай. Ама тая голяма чанта трябва да имам. Имаш голяма чанта? Къде? Еми, ти я знаеш, сега ще я намеря. Ставайте да я търсите. Тихо, ти си приготвил също. Приготвиш също чантата, Вагилако. Защото ще има ядене и опитвайте се да се изякате. И двамата.